Един апарат, сътворен от човешките ръце и ум, лети сред звездите, все по-далеч и по-далеч от планетата Земя в бездънния космос, с надежда да достигне до наши събратя по разум. Но в този космически пратеник има нещо много по-ценно от съвършена електроника, и то предназначено за всички онези, които могат да го усетят не само с сетивата човешки, но и със сърцето. Защото в малката метална кутия са закодирани послания по-важни от техническите постижения. Песни – съществена част от душевността на хората. И една от тях, избрана сред милиони други, разказва за нас, българите, за драматичната и вълнуваща съдба на млад човек, готов да пожертва себе си, за да възтържествува справедливостта, истината и свободата. Дельо Хайдутин. В този филм ще ви разкажем именно за него. Историческите документи свидетелстват, че хайдушкото движение се ражда почти веднага след завземането на българските земи от османските орди. Не само като съпротива срещу безчинствата, но като закономерен опит да се съхрани изконното в народната душевност, традиции, бит и вярвания. От песните, преданията и легендите, съхранени в Златоградския край, се предполага, че юнакът, възпят от местните хора като техен закрилник, е живял през последната четвърт на 18 век. Из българските земи вилнеят кърджалийски орди, които грабят и сеят разрушение и смърт, въпреки опитите на официалната власт да ги озаптят. Това се случва едва през първото десетилетие на 19 век с убийството на разбойническите главатари и създаването на местни войски, съставени от българи, на които се разрешавало да носят оръжие. Кръстен Делчо, бъдещият хайдутин, се ражда в бедно семейство, което се препитавало с чепкане и предане на вълна, с багрене на аби и шаяци. Споделял тази тежка съдба Дельо, докато на 15 годишна възраст не го изпратили да учи занаят при вуйчо си, уважаваният майстор абаджия Кьор Иванов в Енидже. Там решил да се въоръжи, за да не бъде беззащитен пред разбойниците, и на 18 годишна възраст и поръчал истинска кама при изкусен майстор. На Великден, който съвпадал с празника Байрам, когато било немислимо да не се изпълнят поръчките, той извършил истински подвиг. Без да се обади на никого, хукнал през нощта по преките пътеки към Златоград. Пристигнал там по първи петли, взел питката, изпечена за него от война му, чисти дрехи и рано сутринта тичешком успял да се върне на време. Дельо, ти вече не си за мене, рекал вуйчо му.
Търси си друга работа. Тръгнал си Делчо към Златоград с новите дрехи и спечелените за 4 години труд 400 гроша. Но при свърталището Алем Тарлъ попаднал на засада. Разбойниците задигнали и дрехите, и парите му. Но имал късмет, защото на превала срещнал един суверия. Престорил се Делчо на куц изпаднал скитник и успял да задигне с хитрост дрехите и оръжието му. Вече въоръжен той тръгнал да въздава справедливост, да брани от произвол не само християните, но и мухамеданите, още повече, че мнозина от тях били насила потурчени. Започнали да се раждат песните за неговата тюфечка седефлия, пушка украсена с седев и сребърни кантове, за неговата справедливост. Стигнала славата му и до бея на Караолан Кюртага, който в писмо са сложени в него 100 гроша, поръчал на Каймакамина на Дъръдере, някогашното име на Златоград, да предаде парите на роднините на Делю и да му каже, че Кюртага кани хайдутина за свой баш Гавазин, главен телохранител. Поел Делю за Караолан, съпровождан от едно заптие, което било унизително за нашия герой. Помолил той заптието да вървят един до друг, поне докато пресичат града. Но то отказало, защото искало да се покаже като голям бабаит, който изпълнява заповед, дадена лично от Каймакамина. Когато поели по познатите на Делю планински пътеки, нашият юнак нарекал заптието едно нищо и никакво келеме, което върви подирено. Дълбоко засегнато, заптието го ударил с приклада на пушката между плешките. Това и чакал Делю, който ловко му отнел пушката, затиснал заптието и ролите се разменили. Продължили към Караолан. Агата хвърлил ябълка по заптието и наредил да му ударят 10 тояги за калпавата служба. На изумението от гледката Кюртага обяснил, че постъпил така, защото се страхувал, че заптието може да го убие, като добавил, че на него не може да се разчита, защото заради лошите си прояви той бил намразен от населението, а и омаскарил едно момиче. Кюртага предложил не само да командва заптиетата, но и да управлява стадата и имота му. Въпреки предупрежденията на лелите си, съгласил се Делю, но поставил условие, че ще продължи да брани християните от разбойници. Но скоро между двамата се появили различия и Кюртага помолил Делю да се оттегли доброволно от заеманата служба.
За да го склони по-лесно, предложил му голямо обезщетение и правото и занапред да носи оръжие. Радост в живота на Делю била любовта на девойката Гюлсюме, която те двамата не можели, а и не искали да крият. Познавали се и се обичали още от деца. Тя била от потурчени родове, но разликата в религиите им не можела да ги раздели. Настъпил най-безгрижният период от живота на хайдутина. Поживял той свободно и поергенувал. Но скоро дошли пратеници на Алемин бей от Козаба. Който го канал на служба при себе си, като му предлагал по 50 гроша на месец, безплатна храна и облекло. Съгласил се Делю да служи при него, но при условие, че ще пази не само неговия живот, но и интересите на християните. Хвалял го доволният бей, поощрявал го и му предоставил пълна свобода. Дразнили се немалко турските големци, но не смеели да се противопоставят на Алемин бей. Почувствали се защитени, хората си отдъхнали. Християните можели вече по-спокойно да изповядват вярата, да спазват обичаите и традициите си, а потурчените в мухамеданството да говорят на майчиния си български език. Но към края на 18 век Османската империя вече се разпадала. Корупцията достигнала невиждани върхове. Местните владетели мислили само как да умножават богатството си и в Даръдере пристигнал султански аскер, който трябвало да се бори с разбойниците, но и да сплаши населението. Неговият предводител, Булюк Башията, се закамвал не само да убие Делю, но и да потурчи всички българи. Тогава Делю наел 100 души арнаути от Косово, облякал и верните си другари в арнаутски дрехи. Установил хайдушкия си лагер под древното светилище Костадин, като заповядал на хората от своята дружина да патрулират с дългите си пушки по билата на околните баири, а той в скъпи чохени дрехи запасал блестящ си ляг. Влязъл в града. Агите, които пиели кафето си в очакване до обедната молитва, се стреснали, изправили се почтително и го поздравили с поклони и теманета. В бесен Булюк Башията се опитал да привлече на своя страна турските предводители от Кърджали, а помолил и централната власт да му изпрати сербес аскер, специално подготвени войници, но Делю с лекота се справил с всички тях и станало ясно, че не може да бъде заловен или убит. Трябвало да се търси друг начин за справяне с него.
Целият живот на Делю бил свързан с Гюлсюме, която вече не можела да се върне към християнската вяра, а той за нищо на света, въпреки многобройните изгодни предложения, не можел и не желаял да приеме исляма. Тогава властниците започнали да разпространяват слухове, че прославеният хайдути не е верен, а има и други жени. Но нито това, нито предлаганите подкупи не можели да разколебаят нейната любов. Тогава си послужили с подлост и измама. Накарали жадна за пари бабичка да отиде при Делю и да го излъже, че отдолу иде аскер и той трябва да се скрие. Поискала тя от него и пари, като се оплакала, че гладува, и състрадателният хайдутин ни дал една сребърна монета. Вместо благодарност, злобната бабичка отишла при управниците и им припомнила старото поверие, че човек като Делю може да бъде убит само с куршум отлят от сребро, което му принадлежи. И това можело да бъде сторено единствено в Куюмджийница. Възложили тази работа на опитния майстор Коста Куюмджията, който трябвало да го направи нощем и пред очите на душманите. Затреперели ръцете на майстора, когато разбрал за кого се лее куршумът, но не можел да не се подчини и го направил. Още на сутринта обаче изтичал да съобщи това на Гюлсюме, която живеела наблизо. В това време Делю уреждал спорове между българи и кърджали. И убеден в своята неуязвимост, не се разтревожил от думите на своята любима, а се опитал да я ободри. Така настъпил часът на неговата смърт. Седнал на скалата, наричана и сега Делювият камък, край реката, хайдутинът се наслаждавал на спокойствието, което най-после се възцарило в родния му край. Когато пукнала пушка от отсрещния бряг и турчин поразил сърцето му със сребърния куршум. Предания и песни разказват, че юнакът издъхнал в ръцете на Гюлсюме и неговите другари, които взели тялото и го погребали на тайно място, за да не се гаврят турците с него. Но останали и спомените за него. И песента, която избрана сред милиони други, някой ден ще стигне до нашите събратя по разум, за да разкаже и на тях за нас, българите, за драматичната и вълнуваща съдба на един млад човек, пожертвал себе си, за да възтържествува справедливостта, истината и свободата.